Добро утро! Днес отново е ден за планина. Този път ще бъде с група. Групата се казва Планински орли и има редовно преходи в съботните дни. Чакам да дойдат да ме вземат и се отправяме към срещата на булевард Сливница. Хайде, ще ви водя с мен на Понорско конче. Мястото е уникално. Фердинанд през 1908 година основава тази лечебница, като изпраща експерти да търсят място в цяла България, където да е южен склон и да няма мъгливи дни. Това е уникално място за лечение на белодробни заболявания. Тогава не е имало антибиотици и единственият начин хората да се лекуват е било чрез въздух и някакви натурални методи. Така че обърнете внимание, има хубава растителност, река, ще минеме през санаториума и след това отиваме по Нор планина, ще направим едно голямо кръгче, пак ще слеземе тук вечерта в площада на Искрец. Ще има отбелязване на 150 години на туристите, във ще има заря, ще има храна. Заря в 6 часа, да знаете. Да, дори да не успеем да я видим, ще минем. С последните думи на вожда смело напред, да живее туризма, групата тръгна. Движим се покрай санаториума за белодробни заболявания. Село Искрец. Две жени разказват, че е пълен. Ударява този терен. Тук е бил Искретския манастир, който е бил разрушаван нееднократно и това, което е останало, ето е църквата, входа около 1830 година е построена, така че това е забележителното тук, че не само санаториум, терен е бил на Светия Синод и е бил дарен. Същата схема, по която и в Карлово е построена болницата, също е бил църковен терен. Там има едно огромно дърво. Ствол е просто огромен. Значи точно на гребена му има останали като камъни, редица камъни, които образуват добър хребет, интересни, и затова му викат Понорското конче. Така че ние това така ще го преодолееме догоре и ще отидем на Дорсилова могила и Каишо връх, които не се виждат от тук. След това ще направим едно кръгче така и ще слезем пак в Искрец, около санаториума от другата страна. Това е в идеалния случай, ако не се получи. Целта за днес е Каишко връх, а там отсреща е Мала планина. Каишко връх е в Понор планина, като първо ще преминем през Понорско конче. Останете, страхотна е природата днес. И тук вече стъпяме на Понорско конче. И ще вървим по него напред към Каишко връх.
ясно се вижда вече, че се движим на Понорско конче. Наближаваме връх Тортилова могила. Там ще обядваме. Малко остава до върха, групата вече се събира. Гледките са невероятни. Рила планина се вижда. Витоша се вижда в далечината. Котата на Търсилова Тротила. Отсреща е Каишов връх. Целта за днес, после слизаме долу през светлината, качваме се билно и продължаваме цялото било и се пускаме надолу към селото. Слизаме надолу от първия връх за деня, за да се качваме после нагоре към Каишко връх. Групата е зад мен. Тук ще обядваме. И сега ще ви покажа какво съм си приготвила днес. Едно бананче. Моето яд е червено цвекло с нахути моркови, яйчице и семена. Сгледка. Малко преди връх Каишко връх в Понор планина. Ето там е пирамидата и ще видим гледките от върха.
котата на Каишков връх. Или някакво съоръжение е било за войната. Ето го е там долния, виж ли го? А зад него е Лакатник. Виждате ли скалите на Лакатник? Така, отсреща е Издремец, не мога да посоча кой е, но може би е това отсреща. Това отсреща трябва да е. Да, Издремец. Сега фактически ние трябва да се качим на другата страна на билото, виждате ли? Има долина. И фактически пътя или по този път е тук черния, виждате ли, заобикаля Була и се качва горе на платото, или е по този път, който е към Венеция, виждате ли го? Е, той трябва да го намерим къде е. Той е по-директен, но не знам. Стадо кравички и едно конче има там. Сега продължаваме, ето го пътя и ето там ще се качваме нагоре. Айде, минаваме. Айде, минахме. Здравей! Те е някои ритоти с претипки така. Те по-скоро Да. Да, към газени са пушка. Връх Сърбеница в Понор планина. Ето там. Силова могила, където ни духаше. Виждате ли как бързо изведнъж се оказахме на другата страна? Нали го видяхте? Да. съвсем полегатия. И ето това е ребро. Е понорското конче, по което минахме сутринта. Сега сме от среща. Продължаваме да слизаме надолу. Предстоят още върхове, през които да преминем. Видяхме отдалеч Сърбеница. Мисля, че вървим към Рунтавия. Сега ще видим. Това връхче е Чепърна, но там ще се пуснем към санаториума. От тук се виждат Витоша и в далечината Рила планина, а иначе Понорско конче. Първия връх, който качихме, и следващия Каишков. В момента сме на връх Гарета и гледката зад мен е към София. Страхотни гледки. А това е към Була. Слизаме надолу към колите и към санаториум. Вървим към връх Чепърна и ще погледнем към село Искрец. Това е последния връх за деня, който ще изкачим. Мисля, че станаха 4 на брой. После ще ги видя. Последния Грета, на който бяхме, е висок 1442 метра надморска височина. Ето там. Зад нас остава Понорско конче и Каишков връх. А до вечера, слизайки в Искрец, ще има честване на 150 годишнина от априлското въстание и много се надявам да има възстановка и да се видим, да участваме, да гледаме
Вече от връх Грета се вижда долу Искрец. Тръгнахме от там. Минахме през цялото Понорско конче. Първия връх за деня, следващия е Каишков. Оттам слязахме и през всичките други връхчета дойдахме до тук. Даже има 3 слота да се скара. Да, мисля, че добре си. Повече бързо. Да. Илия Хара Георгиева. Не пише. Не. 1395. Не, 1985. Тук няма, тук са сухи такива райони. Но той изглежда доста добре поддържано, защото са чисти нещата. Защото са под навес. И нали пак духа вятър, прашат се. Я гледай какъв нож има. Я. Да. Дигна го някой да не го настъпи. Някой да си е загубил нож тук? Не. Слизаме надолу към Искрец. Тук в гората видях един оброк, до който ще отида да го видя. Оброка е на Света Ана. Това е светилище. Свято място. Тук са идвали на поклонение да честват. Слизаме вече към санаториума за белодробни заболявания в село Искрец. Не случайно това място е избрано за санаториум. Болницата е обградена от борова гора. Направени са пътечки. Хората, които идват на почивка, на лечение, да дишат чист планински въздух и да се разхождат. Малко по Чалгарски се излича това само. Живееме, България, селата е, се кой да я знае. Ти бунтовник по вятъра, зашумете и вие бури, разкажете навред по земята за великия месец април. За априлския бунт разкажете, който в дебрите още е чин. Как се биха и мряха мъжете с неугаснала вяра в очи. Как урачи, купачи, ратаи, как невръстни деца и жени своите тежки окови запратиха през априлските нощи и дни. Конят, който виждате пред вас, не е просто животно. Той символизира духа на борците за свобода. Безстрашни,
готови да се жертват за България. Те, заедно с всички герои на Априлското въстание, вдигнаха мечовете си не само срещу враговете на България, но и срещу собствената си смърт. Това мисля да приключа този влог. Честването на 150 години от Априлското въстание в село Искрец. До скоро и до нови срещи!